Здравейте! Днес искам да ви покажа едно страхотно упражнение, най-вече към дамите, което натоварва глутеуса, включително и някои други мускули. Намират си две купчета, може и на по-ниска височина. Заставате така, че дланта и коляното гледате да е почти в една линия. И сега първото нещо, което искате, да спускате само таза, така че да разтегне и повдигате нагоре хубаво и правите една пауза. За да го усещате добре, направи няколко повторения. За да го усещате добре, е хубаво да го изпълнявате бавно и концентрирано и правилно. И най-вече да не допускате грешките. Кои грешки? Виждате, тялото гледа напред. Не искате като спускате да се извивате така торса. Искате да държите в една хубава линия. Другото, което е, когато спускате надолу, искате таза да пропада, а не цялата да се спуснете надолу. Искате да сте в една права линия, стегнати, корема стегнат, повдигате, стягате глутеуса, крака нагоре и го изпълнявате бавно. Долу си разтягате. Направете по 12-15 повторения бавничко и ще видите колко хубаво натоварване ще има.